Здравейте всички от YouTube, аз съм Варен Дайвич с едно и не днес, при мен не е пепката, защото пепката е на село, но в този епизод срещу мен ще играе Нати и... Сега какво ще стриме? Тук се лай... Покемони! Така да. Да. Защо? Така съм решила. Добре, окей. Хайде, писал арт, покемони ще стриме. Ми, аре да започвам. Аз ще трябва тук. Добре. Чакай. Какъв покемон ще правиш? Един жълта, каква... Аз един... Аз ще направя един син, опа. Добре, ама чай. Ти къде на земята ли ще го правиш, смисъл покемона? Във въздуха ли? Аз мога ще бъда на земята. Моя ще е във земята. На земя. Чакай, че тук някъде имаше... А, добре. Не знам как да го построим. Значи аз ето тук ще се строя. Съвсем спокойничко, тихичко няма още да преча. Окей. Какво стоиш? Нещо. Ама, трябва ли да гледаш при мен, да гледаш? Да. Аз после ще го построя моето. Абе, стига ли? Е, виж, виж колко яко. Мразя да ме гледа, каквото правим. Да. Как? Ара бе. Окей. It is not okay. Само че моето в момента не прилича на нищо, но... Към края на клипа вече ще е най-страхотният пиксел арт, който някой сте виждали. Да. Да, Арнабас. Да, знам как ще бъде най-красивия пиксел арт правен някога. Знам ли, знам, че ще по-добър от мен, да. Ей, уникално. Мистичко силно. Чаризард ли ще правиш? Да. Найс. Аре бе, муха бе! Муха. Аз имам още малко прогрес към моят пиксел арт. Ти... О, ти си му направила това. Аз между другото, знаеш как правя пиксел артите такива, да ти ги правиш в момента? How? Е така рече по рече, примерно първото рече, второто рече, третото рече, четвърто рече, петото, шестото. Да, да, 10 речета, стига. Е така много е по-ефективно. Кафето. Много е така, яко примерно така като гледаш от някаква картинка, примерно и тако. Едното ти око гледа картинката, другото в Майнкрафт. Не, аз съм... Защото всички са ми на мястото, така че... Всичко е наред. Това е злато. Злато, злато. Брат. Само още малко, брат. Ще си пия да се наядат. О, ма не слушаш Криско и го мразиш, нали?
Мне сам ты сам запомнил, что все тогда. Бургас, лек, файн, то морский шпек. Моля? Что сейчас? Поправишь? А, покемон? Добре. Тук. Там я поправил, мама. Ну, чё, что? Что, за что, за что? Да, сам почти готова. А, Сима, още... Не, чак. Още 7-8 часа да стоя. Моля? Само толкова. Казвам нещо лесно. Е, аз казах ти да строиш нещо лесно, че да не се затрудняваш. Моля! Да се затруднява! Да. Няма нужда да се тормозиш толкова. Не е трудно! Това е просто един клик, какво толкова? Не казвам ти. Не искам да се затормозяваш с разни пиксела. Много обичам да правя пиксел-арта. Окей, идем отгоре, още отгоре, още отгоре, още отгоре. Окей, трябва да идем вече. Готова ли си? Да. Да. Влизам ли? А, не влизи още. Това е моят пиксел арт. Не знам на кой покемон ми прилича. Влез? Може да влезе вече. Това е моят страхотен пиксел арт. Кой ти е? А, да, не мисля, че е нещо от сорта на... Ето това отгоре. Трябва да си погледнеш физиономията. Омай гад! Чекай! Омай гад, нали строяхме покемони? Да. Еми аз построих тебе. Ма аз строях? Защо си строил мене? Ами защото си покемон. О, гото ми! Да, знам, може би има малко грешки. Какво е тази снимка? А, това, която ми изпрати преди няколко часа. А. Да. Аз... Добре. Да. Не мога да видя цялата ми. Добре, сега ще коментираме пиксел артовете. Окей. И да, дами и господа, това е моят пиксел арт. Мисля, че съм използвал много страхотни материали, като например Woo. И... Да, честно казано е с много малко резолюция, не мисля, че е много голям. И го стрими много време, да. Това тук е Charizard на Нати. Виждате, има Gold, има Woo, цветен Woo. Вижда се от двете страни, лети. Като цяло, може би моят пиксел арт не може да се сравнява и... Това ще бъде първата битка, в която ще загубя, но все пак мисля, че се борих достойно.
целарта на... Не, то си така. Помага. Баса. Не, носно е. Това е носно, не е. Носно. Покото е. Добре! Какъв е това покемон? Чаваме Това е покемон 11. Чаваме, изгубих се от какво. Ето ти моя... Тото. Ако да кажа, много е яко. Какво е яко, да. Яко е. Ето го моя... Нещо особено. Нещо просто. И... Да, много обичам покемон. И пращайте безплатните тениски на... Ела ми! Да, и предполагам, че това ще бъде. Гласувайте кой според вас е направил по-хубав пиксел арт. Гласувайте честно, според мен трябва да гласувате коректно. Не гласувайте за мен само защото съм аз, нали, че снимам клипове. Така че, защото преди така правихте с Пепката, Пепката стореше по-хубави неща. Вие гласувахте за мен. Така че, да, това е. Много ви харесало и следващия епизод ще бъде аз срещу PewDiePie и Tubuscus едновременно и ще строим... Букаките. Чао!